Американският президент Доналд Тръмп и руският му колега Владимир Путин ще проведат телефонен разговор тази вечер. Очаква се основната тема на разговорът им да са санкциите срещу Русия. Доналд Тръмп не е изказвал желанието си за затопляне на отношенията с Русия и възможността да отмени наложените ограничения срещу Москва. Не всички в Съединените щати обаче подкрепят политиката на Тръмп към Москва. Говорителят на Камерата на представителите на Съединените щати Пол Райан, който е републиканец също като Доналд Тръмп е категорично против вдигането на санкциите. Мисля, че президентът Обама дори се забави с въвеждането на санкциите и смятам, че те трябва да останат. По-рано руският премьер Дмитрий Медведев посочи, че Русия трябва да се прости с иллюзиите, че санкциите срещу нея ще бъдат свалени скоро. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков коментира, че Москва няма никаква представа за какво ще говорят двамата държавни лидери. Британският телеграф написа, че руският държавен глава се е срещнал с най-добрите си съветници и специалисти по дипломатическите отношения с Съединените щати, след като Тръмп обяви, че обмисля премахването на санкциите срещу Москва.